Здравейте, приятели! Сега в момента минаваме през много интересно време и това време е периода на прехода. И в какво се състои това? Значи нашата Вселена по принцип е изградена от различни материи. Това са 7 основни материи и в тези материи, от които е изградена нашата Вселена, те се намират на различна честота. Нашата планета се движи около Слънцето и всички планети се движат около Слънцето. Всичко е създадено на един принцип. И съответно нашата галактика, тя също се движи и движи във Вселената в тези пространства, които са с различен тип енергия. И в зависимост от това, през какво пространство минава дадена планета, в случай нашата, от това зависи какви уроци ще се учи на тази планета. Всяка една планета в Вселената, това е място като училище. Това е място, където душите по принцип слизат, обитават и учат определени уроци. И съответно нашата планета досега беше в пространство, което беше с ниска енергетика. И тук в нашето пространство ние усвояваме уроците за доброто и злото, както и за материята, емоциите и човешките страсти. Сега в момента нашата планета се завърта и излиза от това пространство и влиза в пространство, което е с по-висока плътност. И съответно ние в момента променяме структурата си, енергетиката си и начина си на живота. Като за първи път се прави такъв експеримент от висшите сили, в който естествено ние доброволно участваме, в който няма да се събира пространството. Тоест, когато погледнете назад в историята, в легендите и митовете, там ще забележите, че има една такава последователност. Един свят започва и после се казва, че свършва. Един свят започва и после се казва, че пак свършва. И обикновено в различните митологии пише за потоп, метеорит или края на света, Рагнарок, страшния съд и прочее. Какво значи, примерно в християнството, какво е казано в момента, че ще дойде страшния съд и тогава, кога ще разберем, че е дошъл страшния съд? Когато мъртвите ще станат от гробовите си, ще проговорят, ще заживеят наравно с живите. Това е описано, защото се очаква, когато ние минем в по-високото измерение, да паднат бариерите между живи и мъртви и съответно тогава ние ще можем да комуникираме с тях свободно и няма да има смърт. Тоест, какво означава това? Че човечеството минава в една нова плътност и съответно ние ставаме безсмъртни. Като по принцип в езотериката има една такава мисъл, което е казано, че ти преди да се родиш си бил мъртъв. Тоест смърт не съществува, защото душите по принцип съществуват в едно друго ниво и тук просто в земното ниво, за да могат да съществуват, влизат в физическо тяло, вършат си уроците, нали, минават си пътя, който им е начертан, който са си избрали и след това, когато им приключи задачата, земната мисия, се освобождават и си заминават. Но какво се случва в момента? В момента ние правим този преход без да събират пространството, т.е. ние в физическо тяло правим преход към енергийно тяло, т.е. в нашите тела в момента проистичат големи трансформации и
самите ние в момента сме подложени на голям натиск от енергиите, които идват от космоса. И тези енергии просто унищожават всичко старо и ненужно, т.е. цялата стара система си заминава и някъде в рамките на 50 години следа няма да остане от нея и тогава започва официално новото съществуване и това е новото време, където хората стават творци на реалност. И затова в този преход, който правим сега, и особено в този период, който сме в момента, в коридорите, и сме между два големи портала, 12, 12, 21 и след това 21, 12, 21, е много важно да си правим програмиране за щастие, защото това определя нашия живот в следващите 20 години. И каквито хубави събития си напрограмираме сега, на каквато положителна енергия се настроим, такава енергия ще ни ръководи и това е нашия шанс да вървим нагоре. Затова това е период, в който е много подходящо да се чистим, да смъкваме пластовете вековен негатив, който се е събрал върху нас, тъй като ние в момента какво правим? Ние унищожаваме цялата система Адам и Ева и се чистим от началото на Адам и Ева. Това са около 2000 години. Според някои, а според други е около 6000 години. Ако се обосноваваме на старите източници, примерно славяно-арийските веди, можем да се съгласим, че са около, че Адам и Ева, нали, системата Адам и Ева е на около 6000 години, защото тогава е започнала нощта на тъмния сварог. И това е както описах, когато нашата галактика е влязла в пространствата с ниска вибрация и е започнало експеримент или обучението в 3D матрицата на дуалността. И съответно това е, нали, уроците на доброто и злото, правото на свободен избор, което душите са получили и съответно цялата тази негативна реалност, в която се намираме, сме сътворили ние с лошите си постъпки, с лошите си мисли, с неправилните избори, които сме извършвали. Тоест човечеството е нарушило изцяло вселенските закони, потъпкало абсолютно всички стари норми, стари вярвания и всичко, което нашите предци са ни завещали и те са живели щастливо, защото са спазвали законите на Вселената и са живели в равновесие. И сега ние се връщаме обратно към това, защото минаваме към новото измерение с по-висока вибрация, отиваме към безсмъртност. И какво се случва на нашата планета? Сега в момента тече разделение на душите, тъй като в Вселената има милиарди души, които искат да се родят и да придобият опита на доброто и злото и опита в материята, да изпитат емоции, да изпитат всичко това, което ние преживяваме, защото това е необходимо за еволюцията на душите. И съответно всеки един, който се е родил тук на Земята, от най-спадналия просяк до най-богатия човек, всички са избрани и с привилегия, че са успели да попаднат тук. И тъй като има души, които са готови вече да преминат в следващото измерение, а има души, които са по-млади, не са си научили уроците и не са готови да преминават, искат да останат и да придобиват опит. Нали, сега в момента има такива души, които са млади и нашата планета е като портал, т.е. те се раждат тук. Нали, целта им е да изкарат определено количество подготовка на Земята, някои пък само се раждат, умират и се прихвърлят към другото измерение, което е с по-ниска вибрация и затова ние може да наблюдаваме в момента така увеличена смъртност от различни болести. И съответно това са души, които не са готови да преминат в новата плътност. Това са души, които отиват в другите измерения. Има и такъв процент души, които са си научили урока тук на Земята, в смисъл, че са почти на финала
и си заминават сега, за да се върнат обратно, нали, да се родят в най-скоро време, за да живеят в новата реалност. И за това нашата основна задача в момента е за да сменим полюсите и да обърнем реалността на човечеството към щастие, е да станем самите ние щастливи. Защото основният вселенски закон гласи следното, че когато промениш себе си, тогава променяш целия свят. И каквото е вътре в теб, такова е и отвън около теб. И съответно, колкото повече хора са щастливи, толкова по-бързо злото си заминава, тъй като в нашата вселена има сили, които се хранят с положителна енергия и сили, които се хранят с отрицателна енергия. И в ниските измерения властват тези сили, които се хранят с негативна енергия. Затова на Земята има толкова мъки, страдания, убийства, болести, предателства, глад, бедност и прочее. И, нали, защото ние захранваме тези сили и съответно, когато човек страда, той произвежда енергия за негативните същности и ги прави силни, а те в замяна му пращат още нещастия, за да продължи да произвежда енергия за тях и да ги прави силни. А когато човек се обърне към боговете, към светлите сили, те му дават радост, защото се хранят с положителна енергия. И когато човек вибрира на положителна чистота, то тогава той храни тези висши същности, т.е. боговете, с положителна енергия. Те в замяна му дават още и още хубави събития, избъднати мечти, за да може да им произвежда още енергия. И това е енергообмена. Значи, когато се обръщаме към богове, нали, има енергообмен и това е заплащането, защото има хора, които казват: за желанията, които ми се сбъдват, с какво ще платя? Ще платиш със своята радост. И съгласете се, не познавам никой, който да е умрял от радост. Примерно, подарили му 2 апартамента, нова кола и прочее, или успял да си ги купи, или му вдигнали заплатата. По-скоро има умрели от глад, от бедност, от разбито сърце, от нещастие, от болести, от липса на средства да се излекуват и прочее. Нали? Тоест нещастието убива. Да, има и такива редки случаи, където човек умира от щастие, но от шок, но той просто му е дошло времето да си ходи. Говорим, нали, цялостно. И сега да ви представя камъните, които ще ни помагат. Благодарим на Zen Life, който ни помага за нашите ритуали да усилваме енергетиката, тъй като кристалите, това са уникални структури. За тях те са част от богиня Гея, те са част от Земята и са част от нас, тъй като нашата кристална решетка на нашите структури отговаря на съответните камъни и с тези камъни ние ги използваме за лечение, за усилване на енергетиката и ги използваме за различни талисмани, защита, за късмет и за каквото душата ни пожелае. И сега ще ви запозная с различните камъни. Значи, на вашето внимание, това е розов опал. Вижте каква красота. Това е натурален камък. И това е камък, който отговаря за състраданието, любовта, емоционалното изцеление. И енергийният център на този камък е сърдечната чакра. Розовият опал е мощен камък за изцеление на емоциите, особено тези, свързани с несъзнателно задържана болка. Напоява аурата на човек с успокояващи вибрации. Това е идеален камък, който е нужен на човек, ако се бори с някаква тъга, особено за тези, които имат разбито сърце. Следващият камък, забележете каква красота. Това се нарича син кианит. Обожавам камъни, кристали. Синя кианит отговаря за самоувереност, комуникация и изграждане на своят път. Енергият център, това е гърлената чакра. И като кристална комуникацията, синият кианит съдейства на човек да изясни мислите си и да се организира, позволявайки му да говори с лекота. И съответно
Този камък прогонва гнева, объркването и стреса. Кристала помага да се осигури способност за линейна и логична мисъл, вдъхва и лоялност и справедливо отношение към другите. След това, това е оранжев калцит. Мистичното му значение е енергинизиране, креативност и игривост и отговаря за сакралната чакра или за центъра на успеха. Оранжевия калцит е силно енергизиращ и пречистващ камък, особено за долните чакри. Балансира емоциите, примахва страха и бори депресията. Може да се използва за лечение на емоционални проблеми, свързани с рани, на нечия сексуалност, креативност и воля. Следващия камък е тази красота. Виждате ли каква красота? Това е черен кианит. Той помага за защита от енергийни вампири и за прекъсване на връзки. Енергиен център, корена чакра. Черният кианит защитава енергийното поле на човек от енергийни вампири, връзки или хора, които се възползват от положителните вибрации, но не предлагат нищо в замяна. Кристала съдейства да се разбере къде се крият интересите, уменията и талантите на човек. Може да помогне на човек да открие своите способности и уникални таланти. Следващата красота, ето тази. Погледнете каква красота. Всички тези камъни ще ги използваме после в нашата настройка за щастие в следващите 20 години. Той помага за туширане на гнева, помага за осъзнатост и прозрение. Помага на третото око и коронната чакра. Липидолитът е най-ефективен за успокояване на изпънати нерви, съдействайки на човек да се освободи от стреса и тревогите, свързани с работата. Това е камък на прехода. Спомага да се освободят и променят старите поведенчески и психологически модели, за да се възбуди трансформацията на човека. Насърчава да се поеме отговорност за живота, без зависимост от външната помощ за постигане на личните цели. Следващия камък е този прекрасен изумруд. Каква красота! Усещате ли енергията? Тези, които са чувствителни, могат да усетят енергията на тези прекрасни камъни. Мистичното значение е любов, мъдрост, наслада. Отговаря за сърдечна чакра. Изумрудът е известен като камъкът на успешната любов. Той учи човек да остане съсредоточен в мъдростта на сърцето, така че да не се заблуждават от идеи, които звучат разумно, но не са истински. Нарича се пътеката на сърцето. Съдейства за изцеляване на разбито сърце от неуспешни връзки в миналото и напомня да се дарява с любов, както себе си, така и другите хора. Поддържа партньорствата в баланс и може да сигнализира за неверност, ако промени цвета си. Т.е. която жена има такъв камък, мъжът е да му мисли. Така, следващата красота е тигрово око. Ние миналия път видяхме тигровото око обработено. То е тук на моята, ето тук на моята ръка. Но ето това е оригиналният камък. Красота от всякъде. То дава сила, кораж, разбиране, корена, сакрална, слънчев сплит, чакри и то създава много силна защита. Тигровото око също така излъчва силна слънчева енергия и мощни вибрации на жизненост, яснота и креативност. Следващата красота, виждате ли? Диопсид се нарича. Това е за интегриране, любов и емоционално освобождение, отговаря за сърдечната чакра. Ако забелязвате, най-вече ще изцеляваме днес сърдечната чакра и ще се освобождаваме от негатив, от разбито сърце, от разочарование и негативни емоции. Диопсид е прекрасен съюзник за духовен търсач, тъй като преподава важния урок за интегрирането на човешкия дух с живата планета и кристал е чуждесен лечител за тези, които са сдържали сълзите си вътре дълго, помагайки им да плачат и да освободят чувствата си. И другата красота
е тъмен ахат. Тъмният ахат помага за баланс, стабилност, подкрепа, отговаря за коронната чакра. Тъмният ахат е заземяващ и защитен кристал. Той дарява с вътрешен мир, като помага на хората по време на душевна скръб. Тъмният ахат дава вътрешна сила да продължите напред и също е много полезен за поддържане на мира в стресова обстановка в къщи. Този камък помага на човек да остане стабилен, през каквито и трудности да преминава, както и успокоява атмосферата в дома. И така, а сега се пригответе да стартираме към гаданията и към успешното програмиране. 20 години все пак ни очакват на любов, радост, щастие, късмет и финансов просперитет. И така, пред вас има 3 варианта, които съм приготвила. Първи, втори, трети. Изберете си, като можете да прослушате всичките, тъй като много пъти не умеем да избираме правилно, нашата интуиция може да ни подведе, а също така може да преоткриете себе си във всички варианти. И естествено ние в момента ще се програмираме на любов, радост, просперитет, богатство, здраве и никога не е излишно да вземете колкото се може повече енергия. И така стартираме с първи вариант. Първи вариант се показва, че вие навлизате в ново начало, като получавате ключове и помощ и излизате от потока на обречените, което означава, че първи вариант сте прикарали много време в състояние, в което сте се носили по течението, също така сте били жертва на манипулация от други хора, били сте атакувани от различни врагове и сте имали чувството, или имате все още чувството, че сте ударили дъното и както виждате, на вас ви дават помощ и точно когато си мислите, че сте в един омагьосан кръг и няма промяна във вашия живот, тъй като явно дълго време сте били в дупка и в застой и просто са се въртяли неприятни събития непрекъснато. Сега в момента получавате помощ от висшите сили, излизате от блатото, излизате от негативните емоции, от отчаянието, от сълзите, от загубата на желание да живеете, получавате ключ и започвате ново начало. И този път ще бъдете по-мъдри. Ваша основна задача в момента е да се научите да балансирате емоциите си, тъй като при вас повече натежава сърцето, т.е. вие сте прекалено емоционални и доста често правите глупости заради емоции или взимате неправилни решения заради емоции и сега се учите да уравновесявате разума и сърцето. Естествено и прекалено разумен не може да бъде човек, защото се превръща тогава в робот, но когато има разум между сърце и разум, т.е. мозък, тогава всичко в живота е балансирано и човек не изпада в заблуди. Тъй като когато наделее емоцията, тогава се получава като мъгла на разума и човек може да бъде измамен. Също така вие страдате от прекомерна чувствителност и прекалено много се впечатлявате от отношението и поведението на другите хора към вас. Запомнете, че хората, когато се отнасят към вас по определен начин, те не го правят за вас, а го правят за себе си, тъй като ако вие дразните един човек и той ви завижда и вие не извиждате причина защо точно на вас ви завиждат или защо точно с вас се заяждат, защо точно вас искат да ви тормозят, това е защото вие енергийно превъзхождате другия човек и обикновено вашето присъствие показва на тези, които не могат да ви понасят тяхното нищожество и те естествено се опитват да ви принизяват и да ви мачкат колкото могат повече. И съответно вашия път е познанието и вие с придобиването на нови знания сега в момента сте в преход, когато си отваряте очите, минавате през трансформация, имате нова гледна точка за събитията, които проистичат във вашия живот.
И съответно, сега вие сте в период, в който ставате много мъдри и следващите години също ще ставате все по-мъдри и все по-мъдри. Какво ще ви предстои? Предстои ви делов риск, което означава, че ще имате нова работа или нова бизнес идея или кариерна възможност за повишение, така че който няма работа, ще си намери мечтаната работа, който мечтае да има проекти, да има собствен бизнес или да осъществи своите проекти, ще ги осъществи, който желая за повишение, ще има повишение, така че вие влизате в енергията на финансовото благополучие. С всеки изминал ден ще ставате все по-уверени и ще се учите да отстоявате себе си и ще се учите да казвате да, само в този случай, в който наистина искате да кажете да и да направите нещо, и ще се научите естествено да казвате не. И съответно, когато правите така, във вашия живот ще изчезнат използвачите. Възстановява ви се връзката с природата и вие ще се зареждате от нея, като се възстановява връзката ви с всички природни духове. Всеки изминал ден ще хубавете, ще младете, ще се радвате на живота и ще имате позитивна енергия. Сега сте в процес на емоционално изцеление, което започва тук и сега. И ето виждате ли, тук е изумруда. И ние имаме този изумруд. И съответно, в момента вие се освобождавате от всевъзможни емоционални болки и получавате благословия за любов. За такава безусловна любов, където ще се радвате на мир и любов вътре във вас самите, както и на любов и уважение от околните, който е самотен, ще си намери половинката. До края на зимата вашите най-големи желания за положителна промяна ще се сбъднат и тук е най-важното, че се избавите от стария гняв или обиди и това ще ускори вашите мечти и желания, както и действията ви и съответно ще простите само този, който е нужно да простите. Т.е. ще имате подобряване на отношенията с близките хора, които играят важна роля във вашия живот. Тези хора, които си тръгват от нашия живот, те са си свършили работата и няма нужда да държим никого, тъй като когато се захванем за някого, то тогава ние вкарваме матрицата на времето в застой и съответно този човек започва да ни мачка, да се отнася лошо с нас, за да го пуснем. И когато, примерно, в любовен аспект един мъж реши да си тръгне, най-големият удар по самолюбието на един мъж е да му кажеш да, тръгвай си. Тогава той ще каже, няма ли да се бориш за мен? Не, няма да се боря. На мен предатели не ми трябват. Голяй Вася и чао! И съответно, този, който иска да остане с вас, ще намери начин да остане. А този, който не иска да остане с вас, ще си намери причина да си замине. Но вие минавате в един период, в който се учите да цените себе си и съответно, докато се научите на това нещо, сте минали през много разочарование, през много обиди, през много удари през кръста или ножове в гърба, разбито сърце и това е периода, в който ще се научите, че по-хубави от вас няма, че вие заслужавате само най-доброто и ще се учите да не правите компромиси с качеството. Сега сте в период, в който ще можете да си позволявате, в бъдеще ще можете да си позволявате да си почивате, любовният ви живот се изглажда и ви очаква и сватба. Така че, през този период ви се възстановяват финансите, емоционалното състояние, личните граници и любовния живот. И вие успешно ще се научите да избирате партньор или ще успеете да възстановите семейните си взаимоотношения, като запомнете. Всички се отнасят към вас така, както самите вие се отнасяте към себе си. И в Вселената има един такъв баланс. Значи, казано е да обичаш Бога и да не слагаш никой човек преди Бога. В момента, в който вие сложите някой човек
на пиедестал над себе си и започнете да го величаете, да му се кланяте и да изграждате зависими отношения, да не можете без него, задължително в този човек се вселява тъмна сила, която започва да кара този човек да ви наказва, тъй като вие нарушавате закона на равновесието и съответно обичате някой друг човек повече от себе си. Без значение дали е дете, дали е мъж, дали е приятел, всеки, който прекомерно много възвеличаете, той задължително ще ви разочарова. Затова на първо място сте вие, когато си избирате партньор, трябва да се ръководите от това, че човек трябва да ви устройва, т.е. да се научите да избягвате илюзията, че някой ще се промени, никой не се променя. Ако един човек е простак, той си остава простак. Ако един човек има вредни навици, той си остава с вредните навици. Нито дете, нито сватба, нищо, нито любовта може да промени когото и да било, ако той самия не реши да се променя сам. И затова от самото начало трябва да се върнете към изходната точка, защо на мен ми е необходим партньор, за да бъде най-добрият ми приятел, човек, който да пази моя гръб, аз да пазя неговия гръб. На партньора трябва да мога да разчитам. Тоест, още от самото начало, когато се запознавате с нов човек, е важно да го тествате. И дори да си измисляте различни биди, в които ушким сте изпаднали, да видите дали този човек ще реагира. Ако този човек не реагира да ви помогне, дори за най-елементарна малка бида или проблем, този човек няма да си мръдне пръста да се грижи за вас и в голям проблем. Също така, много жени, примерно, са разведени с деца и чувам безумната мисъл на кой съм притрябвала с дете или на кой съм притрябвала с едно или с две деца. Децата, запомнете, са нашата защита. Тоест, Вселената дава каквото и да било на родителите в името на децата. И когато вие искате нещо да ви се случи, използвайте детето. Защото когато искаме за себе си, много често това, което получаваме, идва и се заминава. Но когато ние се молим за детето си и казвам, примерно, на Вселената, много се моля да имам финанси, за да мога да вдигна детето си на крака. Искам да му купя дом, искам да му купя кола, искам да имам средства да му осигуря добро образование, искам да му осигуря бъдеще, искам да осигуря достойно потомство достоен живот за моето потомство. Искам да намеря на детето си баща. Примерно, имате мъж, който не поглежда вашето дете или не го иска, не цени нито вас, нито това, което Вселената ви е дала, тогава не бива да седите при такъв човек, който не ви цени и не ви обича. Тогава помолете Вселената да ви даде мъж, който да обича вашето дете и неговата майка. Висшите сили винаги дават за децата. И затова, когато примерно една жена остане сама с дете, Вселената всячески и помага тя да просперира. И примерно трябва да знаете, че детето е вашата защита, защото примерно когато други хора ви видят и казват самотна майка с деца, нали, съжаляват ви заради децата, не заради вас самите, защото вие самите, кои сте, вие сте възрастен човек и би трябвало да се оправите, обаче самотна майка с дете. Или примерно в военни стари времена много често нали, са пощадявали примерно майка заради детето, нали, съжалявали се, когато майката се е хвърляла да защити със своето тяло детето си, много пъти се пощадявали живота, защото нали, детето е било претекст за това нещо и дори най-лошият човек може да се трогне, когато види любовта между майка и дете и това е единствената безусловна любов. И затова вие като майки, вие сте на първо място защитнички. И когато попаднете на партньор, който се гаври за вашите деца, който ги тормози вас, тормози тях, бягайте от такъв човек. Вселената няма да ви остави. И се обръщайте към Вселената така, моля се да си намеря работа, за да си изхраня децата.
Моля се да имам дом и покрив над главата за мен и моите деца. Да може децата ми да живеят добре, децата ми да са облечени, децата ми да са здрави, децата ми да са сити. Нали, искайте от Вселената всичко за децата. Изпратете ми любящ мъж, тъй като генетичният баща не обича своето дете. Изпрати ми, моля те, Вселено или Висши сили, или Господи Боже, там на който се молите. Помолете, нали, изпратете ми един мъж, който да стане истински баща на моето дете, да го обича, да го пази, да го закриля и да обича неговата майка. Съответно. Тогава Вселената винаги работи. И сега вие сте в период, в който завършвате периода на мъки и на страдания, очакват ви положителни промени. Сега влизате в енергиите на съзиданието, приключват конфликти, съдебни истории, дела, възстановява се здравето на вас и на вашите близки. Там, където има притеснение относно здравословен проблем на дете, на вас, на родител, на близък, на мъж, ще има оздравяване. Сега сте в период, в който получавате прошка, като прощавате на себе си, висшите сили също ви опрощават за натрупаните грешки. Вие самите влизате в мир със себе си, вашите емоции се уравновесяват, освобождавате се от негативни емоции, от мъки, болки и страдания, влизате в енергията на богатството. Тук се потвърждава, че материално ще бъдете много добре, ще бъдете добре чрез своето изкуство, чрез своите умения, това, което умеете да правите, ще бъдете ценени. Вашата сексуалност и красота се възстановява. Тук ще се радвате на божествена справедливост и ви очаква щастлив дом или нов дом. Така че номер 1 има уникален период. Честито! Сега да видим номер 2. Номер 2 са хора, които се занимават с езотерика. Пазителката на дракона, това е пазителката на мъдростта, на знанията и това е вход към мистичните светове. Изгрева, това е ново начало във вашия живот отново и изгрева символизира настъпването на светлина след дълга нощ, което означава, че във вашия живот също са минали доста изпитания, доста трудности и вие се развивате много добре в енергиен план, тъй като това е обединението на всички стихии, което означава, че вие израствате, придобивате знания, развивате своите таланти, способности, ставате по-силни, учите се да се защитавате, на базата на своите знания взимате правилни решения, получавате своята нова реалност, намирате правилния път и вървите по него и го следвате. Също така ви очаква семейство, нали, създаване на семейство или изглаждане на отношенията с семейството. Вие в момента се готвите да се отправите към неизвестното, но това неизвестно за вас е хубаво, тъй като ви имате смелостта да се гмурните в неизследваните дебри на своето съзнание и съответно ви очакват там много знания. И самите вие сте в период, в който определяте пътя си, получавате защита от висшите сили. Сега е момента, в който изграждате защитата и покровителството на различните сили. Отказвате се от тези сили, които източват вашата енергия и ви носят нещастие, се настройвате към тези сили, които ви носят щастие. И съответно това е времето, в което вие се изграждате като личност и в енергиен план ставате все по-силни, все по-мъдри и умеете да осъществявате своите намерения. И започваме с първата карта пожелайте си всичко, което искате. Тоест, втори вариант е заслужил сбъдване на мечти. И първи и трети вариант също може да се възползват. Нажелайте си желания.
Който има нужда от още време, да пусне на пауза. Всичко с вашите деца ще бъде наред. Тук има сдобряване с деца, подобряване на отношенията, тези, които искат да имат деца, мечтаното бебе ще дойде. И ако сте в лоши отношения със своите деца, не комуникирате, ще се сдобрите. От вас се иска да бъдете себе си и да не се страхувате, да бъдете такива каквито сте, да се гордеете с това, което сте и да не се съобразявате с други хора, да бъдете независими. Това е идеалният момент, в който вие да движите напред и да осъществявате своите планове и да се учите на търпение, да не се отказвате, защото до изпълнение на вашите желания има една ръка разстояние. И за това вас ви учат доста често на вяра, защото явно много бързате и ви липсва търпение и съответно може висшите сили да ви дават различни такива изпитания, в които искате нещо много да ви се случи и всичко става с големи спънки. И вие периодически, примерно, си мислите, ще стане, няма да стане, ще стане, няма да стане, защо все на мен ми се случват всички спънки. Учат ви на вяра. Вие сте духовен учител, вашата цел в живота включва обучението на други хора към изцеление и духовност, т.е. вашият начин на живот е пример за другите и самото ваше присъствие е лечебно. И тук ви казва, че всичко е прекрасно, да не се притеснявате, защото всичко ще бъде наред. И до пролета всички ваши желания ще се изпълнят. И ви очаква голямо пътешествие, мечтано пътешествие там, където искате, или просто пълна промяна на живота, когато живота ви поема в правилната посока. Когато всичко, което искате, започва да се сбъдва, затова внимавайте какво си пожелавате, защото всичко ще ви се сбъдва. И сега вие сте в период на голямо изчистване, връща се страстта в живота ви, желанието да живеете, връща се надеждата, вие се възраждате. Тук има хора, които се занимават с музика, лечителство, както и музиката на вашата душа се настройва, тъй като нашата душа пее, но си има своя божествена чистота, на която пее и се настройват тоновете на енергийното поле, а тези, които се занимават с музика, ги очаква голям успех. Не само с музика, и с изкуствата, които са сценични. Сега сте в период, в който се учите да влизате в равновесие, получавате връзка с Земята, закрила изцеление чрез стихията Земя, както и всичките блага, които се полагат, т.е. изобилие, материално благополучие, стабилност, пак децата, значи имате деца. Тези, които искат да имат деца, проблемите с вашите деца ще се възстановят, ако имате болни деца, те ще се изцелят. Сега сте в процес на алхимична трансмутация, всичко във вашия живот се трансформира и вие го правите осъзнато и получавате достъп до тънките светове към висшите сили. Получавате енергия на радост и ще имате страшно много събития, за които ще се радват, ще имате много победи, всички битки, които водите, ще бъдат спечелени и вие ще се изчистите и ще вдигнете ниво. Така че, втори вариант, вие се учите да бъдете творци на реалност и затова ви е забранено да мислите негативно. Смело напред, учете, не се отказвайте, доверявайте се на интуицията си. Трети вариант. Трети вариант приключват с миналото. В трети вариант може да имат загубени близки и в момента да страдат, да плачат, защото някой близък е починал. Но ние вече говорихме по този въпрос в самото начало. Смъртта не съществува. И съответно нашите близки са с нас и тъй като нашата планета тук в тази функция, в която е имала толкова хиляди години, е чистилището. Тоест, тук се попада на Земята, за да може душата да се пречисти, да си изкупи грешките, които е натрупала тук или в другите светове, където се е проявявала. И когато се връща горе, смъртта в нашето измерение се нарича освобождение. Затова древните хора, когато някой се е родял тук, са плачели, а когато си е заминавал,
са се радвали, са го изпращали, защото това е човек, който му е приключила командировката и си прибирал дома си, а там е много хубаво. И може да видите много разкази на хората, които са били между живота и смъртта, в клинична смърт и прочие, които са били в отвъдното и са описвали каква любов и каква благодат е там и не са искали да се връщат. И обикновено тези хора, които ги връщат, когато сърцето е спряло и успяват да ги върнат към живота, не са много щастливи, че са ги върнали. Затова получавате в момента изцеление, както и се освобождавате от негативи, правени при загробище. Трети вариант може да има магични битки и магични нападения, които да е усещал доста силно. Сега при вас се възстановява желанието за живот. Да, вие излизате от затвора, в който сте били и приключва вашите мъки и страдания, застой във вашия живот приключва. Вие сте намерили правия път, намерили сте правилните приятели, ще имате и нови хора, които ще влязат във вашия живот, които ще ви помагат, ще ви подкрепят, ще вървите напред, получавате защита от всички сили и вашите мъки приключват. Трети вариант също се занимава с изчистване и с езотерика доста стабилно и с духовни практики. Във вас се възраждат стихиите. Вие се учите, първо тук беше огнената стихия, тук е земната стихия и водната стихия, което означава, че в момента вие се учите, възстановяват ви се стихиите, кръста. Огъня символизира желанието за живот, страстта, силата да получаваш това, което искаш, желанието да твориш и да вървиш напред. Земната пазителка дава силата на земята. Вие се заземявате, получавате защита от земните енергии, от земните духове и ви се дават всички материални блага, които са ви необходими, както изцеление. Водната пазителка, тя отговаря за емоциите и за пречистване. И вие в момента сте в период, в който ви е страх от бъдещето, тъй като всичко ви се струва неизвестно и сте в период на пречистване, в това пречистване, в което вие се освобождавате от неизвестното, само че вашия род, вашите пазители, всички са с вас и вие не сте сами. Сега в момента вие минавате през голяма трансформация, ви очаква ново начало и казват ви висшите сили да вървите напред, колкото и да ви е страх, тъй като трети варианти са хора, които са доста неуверени в себе си и те са неуверени в себе си, защото цял живот са ги мачкали и са били или са минали период, през който са минали през една поредица от провал след провал и увереността в себе си, в собствените сили, в самочувствието са нарушени. Тоест, трети вариант са хора, които им липсва самочувствие, а няма защо да ви липсва това самочувствие, необосновано е, тъй като във вас има огромен потенциал и ви очаква вече нов период. Всичко старо и ненужно вече е зад гърба ви и вие вече приключвате с този период, в който сте плащали карма, били сте като в затвор, сковани, не сте можели да мръднете, каквото да сте се опитвали да правите, нямало ефект. Това е защото сте имали някакви присъди и сте получавали уроци и сега минавате през трансформация, изчезват магичните войни, изчезват враговете, които до сега са ви тормозили, мачкали и вие минавате напред и ви очаква нова кариера. Вашето желание ще се изпълни, всичките ви желания, които имате, ще ви се изпълнят, затова мечтайте смело. И тук ви казват, не се дръжте за миналото, прощавай старо, здравей ново начало. И вие сте минали определен етап, в който е трябвало да научите уроци, да израснете, да се осъзнаете, да си промените начина на мислене. И до вашия рожден ден ще се случат много положителни промени или ще се сбъдне голямо ваше желание. Също така ви очаква бременност. За тези, които не е актуално, в смисъл жените, които не искат повече деца или са възрастни, за едните това са внучета или са се молили за някой да роди. Това ще се случи. За тези жени, които искат бебито ще дойде, ще го получите. А за тези, за които не е актуално бебето, това е раждане на нова идея, ново начинание и затова действайте смело, ще имате успех.
получавате изцеление и се освобождавате от негатив, смъквате всички пластове на негатив, мъки и страдания и ви се отварят пътищата за успех. Тук ви казва, че дълга ви е вече погасен, платили сте си и старите товари си заминават и вие вече можете да започнете на чисто и ви съветва да се доверите на висшите сили, да вървите напред, да използвате всички възможности, които ще ви се дадат, тъй като ще имате такива и до лятото вашият живот коренно ще се промени. Очаква ви също нов дом, покупка на нов дом или ще се преместите в нов дом. За тези, които примерно са свободни, си търсят половинка, нали, това може да бъде преместване в нов дом. И тук при вас се връща красотата. Вие ще се възродите, ще хубавете, ще младеете, ще се чувствате прекрасно, ще се харесвате. Връзката земя и небе се възстановява, вашата съдба се пренаписва, тъмната нощ на вашата душа приключва, което означава, че приключват мъките, нещастията, страданията и започва вече положителната промяна, радостта, хармонията. Вие ще бъдете озарени, ще имате нова енергия, нови идеи, творчество, сила. Ще искате да живеете, да вървите напред. Това, което искате да правите, ще успявате да го постигнете и ще се чувствате озарени, вдъхновени и ще можете да преобърнете целия свят и ще се радвате на успех. Сега сте в момент на пробуждане, когато вашата душа се събужда, спомняте си кои сте и излизате от състоянието на депресия, мрак, мъки, страдания и от вашия живот изчезват нещастията, защото вие ще започнете да гледате на всички ситуации с нови очи, влизате в мир със себе си и приключват конфликтите и негативните емоции срещу себе си и срещу други хора, имате защита и се намирате в пълно изцеление. И също така ще се радвате на божествена любов, като вашата интуиция се възражда и вие ще влезете в яснота, като ясно и конкретно ще разбирате кое защо се случва. Така че в следващите 20 години отиваме къде? Нагоре. И ни очакват само хубави събития. А вас, приятели, ви очаквам естествено с добри новини. Чао, чао!